Които ме гледате, това е трети епизод на моята поредица до Арена 10. Аз съм Хипрой България и преди малко се отварям фричестите и така нататък и един силвър чест. И от безплатния чест ми се пада скелетън армия. Сега ще го сложим на мястото на... Не. Сложим на това място. Така. Да започваме. Не съм играл. Както видяхте, още съм със същите купи. Тя да кажа трофей. О, не. Хайде. Този има тази карта. Скелет. И той има скелета на армия по-скоро. Така. Сега пускаме такива. Така. Няма да удари нищо. Да се правя простотиите. Тук сега ще ги изчистим те. Тук. Готово. Сега продължава атаката. Така. Така. Аре, трябваше да му нанесе още един удар. Не успя да го убия, но поне да го такова. Поне да му направя демидж. Така. И сега всички се хвърлят на джанта. За жалост няма да мога да ви покажа акаунта, с който играя на другото си мобилно устройство. Защото той е таблет и не мога да намеря Mobizen за таблет. Защото то няма. От тук трябва да сложа волкера. Чисти ги. Не. Тази карта са толкова. Ще се бе за друго. Дори да... Не, ще го вземем. Умира. Сега. Уау, защо го направя? Така. Арал. Сега само ще девкаме. Скоро, както видяхте, ще сме дивизия. Сме втора арена, не дивизия, обърквам се. Скоро може да играем с този ютубър, който казах, Dino Games BG. Но не знам той дали ще се навие. Ние сме приятели в истинския живот, освен в ютуба. Познаваме се. Той е от моя клас. Може да чуете май гаргите. И това е край. Победа. Дълга игра беше това, но победихме. Чуем 30... О, голден чест отново. Вече имаме 2 голден честа. Така, започваме следващата игра. Сега. Ще ми игра с гоблините, после тази и аз ще игра тази. Още гоблини ли има, бе? Той само с гоблини май ще играе. Нищо мен не ме интересува. Ще го победя пак. Дай му. Качвам колкото се може повече клипове, но сигурно утре ще кача чак вечерта. Няма да мога да кача сутринта, защото ще трябва да уча. На Майнкрафт, на Minecraft Pocket Edition ще има скоро клип. Скоро. Абе, ще е скоро. Няма да я бая тази поредица, защото искам да ме като главна.
Ето, победа. Искам да ми е като главна тази смисъл в... Ще има 3 поредици в канала ми, които ще са тази до Arena 10 на Minecraft Pocket Edition и на това, и на Mobile Legends. Всички вече трябва да знаете какво е Mobile Legends, защото то не се спира да се спами това Mobile Legends навсякъде. Само слагаме тънзъп. Чакам да видим той какво ще изиграе. Той се ядосва. Но за какво ли? Ще започвам да чая слабо да видя какво ще направи. Да. Знаех се. Иска да играе дефанзивно. Убийте го. Извинявам, че ми е такъв гласа, но постоянно викам. И так му почна да се оправя и аз пак виках. Сега сме на тази схема. Чакам, това изобщо не ме притеснява. И това. Така. Сега, ще пускаме идея. Така, готово. Поне този може да ме победи. Както и миналия епизод, пак тази игра може да е загуба. Защото не ми идват хубави карти. Да, сигурно ще е загуба. Той ще го бутне. Няма да може и да победя. Ако ми беше дошъл скелета на армия, ще да победя. Чак поне да го изравня, де. Не се знаеше дали ще победя. Да, ще падам. Слагаме това, слагаме скелета на армия и сега ставаме да гледаме. Тук сега ще ги изчистим. Охо, то сме на спаме. Така, слагаме един да се считава, готово. Сега слагаме един такъв, Опускаме дръжка. Няма какво да направи. Тук ще пасваме така, едни щастничета. Така. И да, връщаме се в играта. Не! Добре, върнахме се. Точно в последния момент. Сега даже може да победим. От тази игра ще е голяма драма сега, ако победим. Мисъл, не, ако бяхме победили. И да, ето, победа. Да, надявам се клипа да ви е харесал. Дайте положителен вот за клипа, абонирайте се. И следващия път сигурно скоро ще сме в Арена 2. Където там ще се стремим да отключим балона и Giant скелетана. Да. Надявам се клипа да ви е харесал. Дайте положителен вот за клипа, абонирайте се. Знам, че го казвам 2 пъти, но така е. И до скоро. Да, днеска може да има клип.